Здравейте, това е втори епизод от поредицата Skybox оцеляване. Първи, докато се усетя, той спрях клипа. И стана голяма работа, че даже не казах чао. Съжалявам за това. Този епизод ще видим какво ще правим сега. Дай да си построим първо нещо. Голяма база. Преди да си построя нещо друго, да си направя една каменна кирка да имам. Зади се е разтекало тази вода тук, бе. Кой позволява се разтича? Така. Дай да почнем бързо вече. Какво става, бе? Че бързо почна. Че готско стана. Така, за да се уверим, че няма да умра. Или че няма да стане нещо гадно. Ставаме нещата ми в честа. И да, под всичко съм. Под основата на Skybox. На самия мап. Това вече не го предвидих. И стана много гадно. Ще я съборим камъка. И да спрем течението от тука. Така, сега имаме ескалатор, дето не е много сигурен, но пак е нещо. Несигурният ескалатор, ти си го кръстя. И да, успях. Тук съм, така. Да съберем още кобълстон. И да от тук долу трябва да мога да сменя вече основата. Тук също. Тук не знам дали, защото... Пак се прикарах. Не, защо стана вода? Сори, обаче хора щитна, няма как. Той стана непредвиден бък. Сам дет не мога да намеря кофа слава. Или не, няма да дам кофа. Ще дам само едно парче лава. И това е последния чит.
А това, този обсидиан, не знам какво ще го правя. Ще ли там? Щом трябва, ще ли? Няма ли да ходи? Няма никъде да ходи. Така, сега. Ами сега, какво ще правим? Чай се взема. 6. Дърт или там няма значение какво е. И сега. Така обрах тез. Иска сега ти ще уберем. Тука и тука. И ако бях паднал. Един костан скрипа. 6 минути, така, още малко ще снимаме. Но ми сега. Как ще го правим? Проблем имам, че забравих как го правиха. Само назад да не се пръсне. Не става ти. Сетих се. Сега да се изключа да махнем ти, защото... Ето ти. И сега... Пак нещо не стана. Давай. Ето направя го. Знам, че копирам BG Creatures, но няма друг начин. Несигурно е. Другото не е сигурно. Ето аз нищо не взимам. Бързо паднах. Ох. Нали, как ще да умра. Айде, умрях. А не, оцелях. Опа. Ей, той не става. Ау, да. Аз май след малко ще приключвам. Като гледам.